Здравейте и добре дошли в новия епизод на FC Presents. Днес ще разгледаме Puma Clyde. Пред нас стои една от не само най-известните баскетболни обувки на всички времена, ами е един от най-известните лайфстайл кецове също така. И знаете вече процедурата, започваме с малко история на обувката. Всичко започва през далечната 1968 година, когато Puma решава да пуснат обувката крак. Нали, крак като цепнатина, не като българското крак. Самата идея за името е стояла това, че по време на 50-те, 60-те и 70-те крак се е използвал като термин за най-добрия в неговата сфера. И затова Puma правят този кет с идеята, че ще е на първо място в каквото и да се захване. В последствие обаче Puma решава, че спонсорират един много готин point guard от New York Knicks, а именно Walt Frazier, заради невероятно му присъствие на и извън корта, имайки предвид, че е донесъл първата победа на Никс някога в тяхната NBA кариера. Също така той е бил известен с неговия стил извън корта. И самия прякор Клайд идва след като един ден той отива да се вижда с отборниците си и е сложил една федора с много голяма периферия на нея. И тогава всички са му се смяли. Обаче 2-3 седмици по-късно излиза филма за Бони и Клайд. И тогава става така, че шапката, за която всички са му се подигравали, става едно от най-горещите парчета на модата през това време. И всъщност оттам идва и прякора на Walt, а именно Clyde. Тогава Puma решава да ребрандират самия модел, да го направят малко по-изчистен и да носи неговото име. Интересен факт също тогава е, че Clyde всъщност е първата обувка, носейки името на който и да е било баскетболист. Така че хора сега като KD, LeBron, Curry и тем подобни нямаше да са това, което са в момента, ако не беше първоначално Clyde. И една от причините, поради която самата обувка остава сглобена по същия начин, както е била от 68-ма, освен че велура се разтъпква много по-лесно за игра сравнение с лицевата кожа, а и много по-лесно поема боя, защото господин Clyde е искал абсолютно всеки един матч да играе с нова разцветка. И така успява да изкара над 370 различни разцветки през NBA кариерата му на този прекрасен силует. Интересното обаче не свършва там, тъй като обувката придобива изцяло нов знаменитен статут, дори след пенсионирането на Clyde, като една от главните обувки за стрит танци по време на 80-те. Всякакви брейкери, бибоери и какви ли още не е танцори решава, че това е обувката за тях. Отново заради супер меката и удобна горна част, направена изцяло от велур, както и изключително приятната и гъвкава подметка. След това също така обувката е била ребрандирана като Suede, за да има малко повече масово одобрение и да не се чудат хората какво е Clyde. И интересен факт става, когато през 90-те самата обувка става толкова популярна, че хора почват да се внасят в Обединеното кралство. Puma решава да се възползват от този факт и решава да я ребрандират малко и да я водат с ново име в новите си британски магазини с името Puma States. Защото, нали, популярността на обувката идва главно от щатите. И така до ден днешен Puma Clyde има над 50 годишна история с множество колаборации, множество материали използвани по обувките, като едно от най-знаменитите неща е през 2018 за 50 годишната от Кеца. Пускат една колекция от 37 различни дизайнера върху Puma Clyde и Puma Suede. И така до ден днешен това е една от най-известните обувки на цял свят и може би най-известния модел на Puma. Понеже в момента нещата се отдалечават малко повече от чънки обувките и всичко се връща към по-изчистения минималистичен силует, днес ще погледнем тези три прекрасни разцветки, които имаме пред нас. И не знам дали виждате, обаче интересните неща започват още с кутиите. Както виждате на самите кутии пише Puma The Archive, което означава, че тези модели трябва да са възможно най-близко до оригинално пуснатите кецове през 70-те. И поглеждайки малко по-близко, виждате как за разлика от модерните слайдове, тези винтидж клайдове имат много по-ниско бомбе. И самата форма е изключително приятна за гледане на крак. Хубавото е, че подметката остава абсолютно толкова гъвкава, колкото е била винаги. И то само единствено при пръстите, където се изисква мобилността. Качвайки се малко по-нагоре, всичките три разцветки, които виждаме пред нас в момента, са направени от изключително мек и приятен на пипане велур. И като цяло това е основата на цялата обувка. Връзките са изключително дебели и здрави, не като почти хартияните, които виждате на почти всички Nike обувки. И разбира се, брандингът е оставен изключително минималистичен, имайки предвид, че има само едно малко златно надписче Puma Clyde тук.
Поглеждайки навътре, нямаме кой знае каква стелка, но за хората от вас, които харесват да имат някакво уплътнение около свода, тази стелка го предоставя. Както и интересен факт, че има много готино брандиране направено отдолу. Това е нещо, което никога няма да видите, но ви казвам, за да го знаете. Самата стелка не е нито прекалено мека, нито прекалено твърда, което означава, че доста по-дълго време ще ви остави това усещане, което усещате под крака си, а не като е прекалено мек в началото да се усети невероятно и после след две носения да стане на нищо. Хубавото също така е, че самата обувка отвътре е направена възможно най-близко до оригиналната, тъй като няма почти никаква подплата, така че няма да стои така по-едро, а наистина ще стои хубаво изчистено, както е била едно време на крака ви. И да, това бяха няколко кратки думи за новите попълнения на Puma Quaid в нашата селекция. Надяваме се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте ударете по един палец, цъкнете камбанката, абонирайте се за канала и ни последвайте в Instagram. Аз бях Жоро и до нови срещи!